Поредна нова година, една и съща драма. Какво да си облека? Не, тая съм носила миналата година. Тая ми е от 8 марта. С тая рокля имам снимки. Имам една много яка, която не съм носила. Не, за тая нямам обувки. Идеи? Нямаш. Всички да се успокоим, имаме решение за всеки проблем. Особено за новогодишната визия. Много съм зле по математика. Но измислих 3 формули, страхотни новогодишни визии, чието основи със сигурност имаш в гардероба си. Или гардероба на мъжете ти. Не безпокойно, защото няма ги пипам. Формула номер 1. Включва сатенена нощница или пижама, плюс тюрбан за блясък и перли за изтънченост. За да се засили ретро нотката, добавете ръкавици и бляскави обувки или пък такива с пухчета. Формула номер 2. Включва за основа оверсайз блейзър или блейзъра на мъже ви, плюс богатството от вашите момичешки аксесуари, като чоропогашник с детайли или пък чорапи, обувки с пера или пък латексови чизми. Нова бих добавила перли или обемни бижута, плюс ръкавици за допълнителна драма. Формула номер 3. Комфортна тениска, елегантна пола и ръкавици. Може да развиете визията, като вместо тениска използвате свичер или пуловер, върху които добавите множество перлени колиета, бляскави ръкавици и дамска чанта с паети или модерните сега пера и ресни. Аз съм Милана, професионален личен стилист и ако искаш да ти помогна да създаваш своите уникални визии, тези, които подчертават твоята естествена красота, а не недостатъците, в които да се чувстваш в стихията си, уверена и най-вече себе си, може да запазиш за теб или твоя любима жена индивидуална консултация в лични. Има ваучери за подарък.